Какво никога не бих купила за себе си като брокер? Номер 1. Жилище без тераса. В Пловдив имаме слънце почти целогодишно, а за мен апартамента без тераса не е дом, а затворена кутия. Въздухът не е каприз, а необходимост. Номер 2. Много нисък етаж. Повече шум, по-малко светлина и вечният риск да знаеш какво готвят съседите. Личната ми граница е поне 5 етаж. Номер 3. Липса на гледка. Ремонтът може да промени всичко вътре, но гледката няма как да бъде добавена после. Номер 4. Сграда без организирана поддръжка. Ние сами си чистим, обикновено означава мръсен вход и вечни спорове с съседите за всеки лев. Номер 5. Апартамент без паркомясто или гараж. Да обикаляш около блока 20 минути всяка вечер е най-сигурният начин да намразиш собствения си дом. И последно, номер 6. Никога не бих купила в вход с над 5 апартамента на етаж. Там усещането за дом много бързо се превръща в общежитие. Разбира се, всеки имот е и компромис, но това са моите 6 червени линии. А за вас, кои са вашите червени линии?